Веднага да падаш от това. Трябва малко да... Да отслабне. Правиш наклон напред. И тогава, кога аз бутам, ти правиш наклон напред, вижте. Аз бутам и в тази момент ти наклон и отиваш отзад. Аз така стоим. Бутам рамата и оп, и сега кой падне? Аз. Трябва много сили за това. Много ли трябва сили? Не! Трябва само да помислиш как да използваш силата на партньора против него. Аз така стоя и бутам. Оп, оп, оп. И аз сам. А то не стана жив и здрав. Това е истинска дзюдо. Използвате минимум своите усилия, плащате негова сила, използвате против него. Разбирате ли? Сега, почвам първото задание. Така стана. Тук се бутам, той прави наклон и премести. Готово. Още пак. Аз само така. Това е аз показвам нещо да разберете какво става. Сега пак.